Въпрос на време. Сега към тема от последните седмици. Напрежението в Пловдивското село Цалапица след убийството на Димитър Малинов не спада. Вчера протестиращите се срещнаха с полицейски шефове. А каква е ситуацията днес? Ще проверим с Диана Теодосиева. Добро утро, Диана. Каква е ситуацията наистина днес? Има ли напрежение? Хората какво разказват след тази среща, която се е случила? Здравейте от Пловдивското село Цалапица. Точно така, поредни протести. Вчера протестът на хората се пренесе и пред съдебната палата в Пловдив. Те поискаха справедливост и да разберат повече подробности около разследването и ареста на обвиняемия 30-годишен мъж, който до момента знаем, че най-вероятно се укрива в Германия. Както и ти каза, те вчера са имали среща с полицията в Пловдив. Какво се е решило на нея и дали са изнесени повече подробности? Ще разговаряме сега с кмета на село Цалапица Ивайло Данаилов. Добро утро. Вчера вие сте се срещнали с полицията. Какви решения се взеха на тази среща? Смисъл на срещата беше да се информира населението относно събитията, които се случват и следствията около убийството. Разбира се, доколкото позволява и следствената тайна, защото не може се в детайли да се изнесе информация. Също и да се чуят мненията и съображенията на жителите на Цалапица относно сигурността и реда в селото. Смятам, че жителите успяха да представят своите съображения. Ръководството на областната дирекция беше тук, изслушаха ги, записаха си тяхните препоръки. А вече от може би две седмици имаме непрекъснато полицейско присъствие в селото. През деня жандармерия, през нощта специални части, не мога да кажа точно как е наименованието им. От полицията дадоха ли повече информация около разследването? Знаем, че обвиняемият е извън на страната, до момента той установен ли е къде е? Доколкото дадоха информация, че той е локализиран къде се намира в Германия. Направени са опити за неговото задържане. Дали са успешни, не стана ясно. За други мерки също обещаха от полицията тук да се предприемат. Ще бъдат поставени повече камери, ще има повече проверки на пътя. От кога ще стане това? Относно поставянето на камери, това е ангажимент на нас от общината и от кметството. Ние до настоящия момент сме поставили близо 15 камери в селото, като 4 от тях са на входно-изходните артерии и те заснемат регистрационните номера на всеки един автомобил, който влиза и излиза от населеното място. Това даде и резултат назад във времето с различен тип други престъпления. В случая и камерите, които са на центъра, бяха и основната следа, за да се стигне до извършителите на деянието. За следващата година сме предвидили разширяване на това видеонаблюдение. А относно мерките на полицията, имаме уверението, тъй като и хората нямат доверие в районното управление в Стамболийски, уверението от началника на ОДВР Пловдив, че полицията, която е в Цалапица, ще бъде директно от Пловдив, няма да бъде от Стамболийски. Хората тук вече по-спокойни, след като бяха задържани и двамата близнаци, които са уличени за укривателство на и помощ всъщност на извършителя. Знаем, че имаше протести пред дома им. Протести пред дома на близнаците и на Рангел се проведоха само в първия ден, на 31 юли, доколкото си спомням. След което стана ясно, че семейството на близнаците се изселва от Цалапица. Те прехвърлят имота си, който е тук, семейната къща, и няма да се върнат тук. Относно къща, в която е пребивавал Рангел, докато е бил в Цалапица, там живеят неговите възрастни баба и дядо, и те нямат пряка вина относно неговите действия. Така че протести пред тези домове вече няма. Имаше протест миналата вечер, в сряда, пред дома на полицая, който е водил разследването. Чакате ли има още протести само за финал? Предполагам, че ще има още протести. Протестите са насочени към разрешаване на случая, справедливост и прозрачност.
Ви благодаря. Както разбрахте от полицията, вчера всъщност са казали, че най-вероятно успели да локализират къде се намира 30-годишният извършител в Германия. Така че ще очакваме, ще следим дали скоро той ще бъде върнат в страната. Припомня, че има издадена европейска заповед за неговия арест, а двамата близнаци остават с мярка задържане под стража. Диана, благодаря. Ще си говорим, разбира се, за промените, които стават и в полицията, защото чуваме, че хората всъщност настояват именно за смени в полицията. Рокади вчера имаше в МВР или поне така покана да се случат рокади. Някои хора наричат това, което се случва в МВР, чистка, но за какво става дума малко по-късно в предаването. Бившият служебен вътрешен министър ще участва в предаването и ще каже своето мнение. И още много теми сме ви подготвили до 9:30. Ето част от тях.